И сега какво? Спряха ли да убиват, да крадат, да продават дрога? Иво става прекалено голям. Някой трябва да го спре. Дявола се е вселил в тебе. Записал си най-тежкия грях в тефтера на Господ. Кажи ми, Иво, здравей от мен. Ще те смажа. Ти да си някъде морал тук! Има ли място тук за морал? Под прикритие от 25 ноември по БНТ 1. Играта още не е свършила.